Nhân danh Thiên Chúa Cha và Thiên Chúa Con và Thiên Chúa Thánh Thần. Amen. Lạy Thiên Chúa tình yêu toàn năng, là Cha yêu thương chúng con vô bờ, xin Cha thương xót tha thứ tội lỗi cho chúng con. Chúng con cảm tạ Cha đã tha thứ nhiều tội lỗi cho chúng con. Xin Cha ban cho chúng con lòng ăn năn thống hối tội lỗi thâm sâu liên lụy và lòng kính yêu Cha mỗi ngày một hơn. Chúng con tạ ơn Cha. Ngợi khen Đức Chúa Giêsu Kitô. Tạ ơn Chúa. Hân hoan chào mừng toàn thể anh chị em trên thế giới quay trở lại với lòng sùng kính máu châu báu cực thánh Đức Chúa Giêsu Kitô. Kính thưa anh chị em, vâng lệnh Thiên Chúa, chúng con xin chia sẻ với toàn thể anh chị em trên thế giới. Bài viết là tác phẩm Đây là tiếng nói hội thánh chân chính của Thiên Chúa. Tác giả là Maria Phêrô, Gioan, Hồng Nhu, Phạm Văn Lực, nô lệ tình yêu của Thiên Chúa, cũng là Mai Sen của Đức Mẹ và Phêrô II của Đức Chúa Giêsu. Hôm nay ngày 30 tháng 8 năm 2023, vâng lệnh Thiên Chúa, chúng con xin được chia sẻ với toàn thể anh chị em trên thế giới tác phẩm Đây là tiếng nói hội thánh chân chính của Thiên Chúa. Tác giả là Maria Phêrô, Gioan, Hồng Nhu, Phạm Văn Lực. Xuất bản tháng 7 năm 2023. Đây là phiên bản tiếng Bulgari phần thứ 3. Уважаеми архиепископ Nguyen Chi Linh, председател на Виетнамската епископска конференция. Аз съм Мария Питър Джовани Фам Ван Кан, родена през 1947, вярваща католичка в енорията Суоймо, област Баоло, епархия Далът. Днес е 12 март 2018. Разбивам литературната сила, също Мери Питър Джон, род Любов Розово Меко. Бих искал да предам заповедта на Исус Христос, основателя на католическата църква, на епископската конференция на Виетнам по имейл и видео, както следва. Днес 11 март 2018 в 03:45 ч. Аз съм Исус Христос, който умря на кръста, за да те изкупи. Обадих се на архиепископа да прочете за моята презентация. Това е предупредителен знак за Виетнамската църква, така че днес заповядвам на Виетнамската църква да се махне от Ватикана. Надявам се бързо да направите това, което казах. Откровение 18:4-5 и чух глас от небето да казва, излезте от нея, о, люде мой, за да не станете съюзник с нейното беззаконие и да навлечете върху нея бедствия. 5. Защото греховете й се натрупаха до небесата и Бог си спомни нейните нечовешки и неправедни дела. Исусе Боже, цар на любовта, излъчен на 3 ноември 2018. Защото папа Франциск е папата на дявола, се е заблудил, той учи милияните на похотлив хомосексуализъм. Библията учи Вил 20:13, който пресява момче с момче, както ако лежи с жена, те са направили мерзост, и двамата трябва да умрат, кръвте паднаха върху тях, Левит 18:22, не споделяй леглото с мъж, както лягаш с жена, това е мерзост. Притчи 19 януари 13, М1 24:27. Но папа Франциск взе хомосексуалното знаме като кръст и го постави на врата си, и казал на кардинала епископ на Ватикана да го носи на врата си. Той обиди Бог жестоко. Нагло е, но Виетнамската епископска конференция остава сляпа, все още се подчинявайте на дявола и учете миряните на поход.
Бог даде свята заповед на епископите на Виетнам да се оттеглят от Ватикана, за да може Бог да спаси душите на Божиите чеда. Но епископската конференция на Виетнам не се подчинява на Божията заповед. И все пак никой във Виетнам не смее да даде мнението си на папата. Така че майката направи 3 чудеса, за да научи слепите. Тези 3 чудеса. Първият е чудото на Дева Мария, която глоби лявото си око в енорията на душевния мир, обезвреждане на бомби, Don't Най. Втората е загубата на дясното око в енорията до Чуонг, с пестовност, Don't Най. И третото чудо е статуята на Дева Мария от Фатима, плачеща и сляпа в къщата на виетнамски милянин в щата Тексас, САЩ. Но епископската конференция във Виетнам не разбра урока, преподаден от майка им, и така, майката ни научи да информираме Виетнамската епископска конференция за значението на урока, на който майката църква ни даде. Виетнамската епископска конференция беше сляпа. Вече изпратихме имейл, но след като го получи, Виетнамската епископска конференция блокира имейлите ни. Така че днес, майката църква ни учи да даваме съвети конференция на виетнамските епископи като тази. Ние почитаме тези, които се подчиняват и изпълняват волята на Бог, за да може Бог да спаси виетнамския народ и да спаси света чрез нашия виетнамски народ. Поздравявам архиепископа! Писмото на Мария Велвет. Невежите са научени от Богородица на всички епископи на света. Sacred Heart of Fortune, Баолог, 30 август 2017. Казвам се Мария Лоен Хихунг. Ето думите, които Дева Мария и Исус ме научиха да пиша и изпращам на всички епископи по света. Бог каза, че аз съм пътят и истината и животът. Нека те обичам все повече и повече всеки ден и да го запазя в главата си, смъртта също трябва да донесе. Дева Мария учи от 30 април 2017. Бог Отец е затворил всички литургии по света, наречено всеизгаряне. Бог приема само жертви и молитви, за да се правят жертви само на Бог. Дева Мария учи от 21 юни 2017. Сатана седна на най-високия стол на Божията църква и всички литургии вече не принадлежат на Бог. За да изпълни писанията, когато дяволът изкуши Исус и каза на Исус, този камък се превръща в хляб, който можеш да ядеш. Исус каза, животът не е хляб на този свят, живейте според закона и се подчинявайте на Господа погоре. И сега е моментът да изпълним Библията. Спазвайте 10 Божи заповеди и живейте. Дева Мария учи, всеки трябва да свали гвоздея на Исус и да му направи дреха на небесния цар, за да го върне там, където беше преди да дойде на света, чрез покаяние, решен да се отрече от злото и греха. Не дай Боже бащата да слезе да отвие ногтите на сина ти, страшно е, всички бедствия, които идват на тази земя, хората ще умират от клас на клас, без да спасяват души. На колене молявам епископите да слушат думите на майка ни и да правят каквото казва, да ядат. Покаят се, рецитират броеницата с дълбоко разкаяние от дълбините на сърцето си, да бъде освободен от наказанието на Бог Отец. Дева Мария ме научи, че никой не е добродетелен на този свят, само да живееш свят живот е вече доста добре. Никой също не ни е баща, всички имаме един общ баща на небето, всеки е брат. Папи, кардинали, епископи, свещениците са хора, които работят за Бог, всичките имат своите длъжности, така че не наричайте никого добродетелен и не наричайте никого баща, за да не нанасяте злоупотреба и нито пък позволявайте на никого да ви нарича добродетелен, точно както наричайки себе си баща е виновно за грях срещу Бог. Това са думите на Богородица, която ме научи, и Богородица ме научи, че тя е просто връзката между човека и Бога. И разбрах в Библията, когато Исус каза на Свети Петър, махни се от Сатана. И сега осъзнавам, че и Дева Мария и Исус ме учат да отида и да изпълня третото послание от Фатима, което хората търсят от незапомнени времена. Нека Бог излее пълнотата на Светия Дух върху своите деца, за да осъзнаят какво е било и се случва в Неговата църква. Амин. Чудото на статуята на милостта загуби лявото си око в църквата Анхой. Скъпи братя и сестри по света, следобед на 5 февруари 2020, сестра Мария Нгуен Хикимиен, апостол, който е посветен на кръвта на най-светите бижута на Исус Христос,
да работи в църквата Анхай, район Каркейдж, район Нинчкиел, град Канто. Тя беше поканена от енорийския свещеник да посети строежа на строящия се храм. Когато минавал покрай стаята се, пепелта, той открил, че милостивият Господ изгубил лявото си око. Тя каза на енорийския свещеник: това е чудо, което Бог прави, молете се и молете Бог да се събуди. Но свещеникът отговорил: не го смятам за чудо, защото дамите се докосват твърде много, така че това са очите на Господ. Скъпи братя и сестри по света, аз не го смятам за чудо, хорът на отричането на чудесата на днешната църковна власт. Миналия септември 2019, подчинявайте се на заповедта на майката, 6 от нас отидохме да посетим семейството на нашите скромни баба и дядо, където Бог прави чудеса. 6 зърна ечемик показват на снимката Бог милост. Имахме възможност да посетим енорийския свещеник при вратата на пеща. Когато стана дума за това чудо, енорийският свещеник на вратата на пеща каза: не го смятам за чудо. Въпреки че авторитетът отрича чудеса, но Бог е любещ баща, който обича човечеството като свои възлюбени деца, така Бог търпи, останете търпеливи, все още прави чудеса. Та след чудото на Дева Мария, която загуби окото си в енорията на душевния мир и добродетелта, и чудото на статуята на Дева Мария от Фатима, плачеща кръви очи, които стават слепи, сякаш вече не може да вижда, в американския щат Тексас. След това в края на 2018 Исус извърши чудо отново. Статуята на Господаря на милостта загуби лявото си око в църквата Анхой, район Кайтхе, район Нинкиел, град Канто. Това чудо Исус иска да научи човечеството, че човечеството е ослепяло, и по-специално, Бог иска да научи Виетнамската епископска конференция, че Виетнамската епископска конференция е сляпа. Така, когато извършваше чудеса, статуята на милостта загуби лявото си око, което Бог потвърди и подчерта повече върху значението на двете чудеса на майката, която загуби очите си в енорията на мира на ума, Дюплунг, и чудото на статуята на Дева Мария от Фатима, която плаче кръв и е сляпа в къщата на виетнамския енориеш в щата Тексас в Съединените американски щати, е да научи конференцията на виетнамските епископи, че конференцията на виетнамските епископи е сляп, когато не е. Подчинявайте се и изпълнявайте постановлението на Бог, дадено чрез пророк Мария, Нгуен Тхихунг, че трябва да подготвите постановлението на Исус, заповядващо на Виетнамската църква да се оттегли от Ватикана, за да изпълни Божието Слово е пророкувано. Съобщено преди 1000 години, Откровение 18, 4-5. Точно като чудото на 6 ечемични зърна, показани върху образа на милостта при вратата на пеща, за да се изпълни това, което Господ му каза, Матей 21, 43. Затова ви казвам, че Божието царство ще бъде взето от вас него и ще се даде на народ, който дава плод. Да, Божието царство беше дадено на виетнамския народ, тъй като Бог Отец даде своята присъда и указ през 1980 и Бог потвърди с чудо 6 ечемични зърна, показани на изображението на милостта на вратата на пеща. Чрез това чудо Бог научи човечеството, че Виетнам е ориз, а не плевели. Оризът е добър за стари зърна, така Бог избра Виетнам като отделен народ, който да замени евреите и да дойде във Виетнам. Господ ще спаси света. Но много хора не разбират Библията, затова вярват, че Виетнам не може да бъде избран вместо евреите. Причината е, че не са библейски. Римляни 9-11 глави говорят за спасението на еврейския остатък. Това означава, че Бог е избрал Виетнам като отделен народ, който да замени еврейската нация, и Бог заповяда на епископската конференция на Виетнам да се оттегли от Ватикана, но епископската конференция на Виетнам арогантно е ослепяла, така че майката благоволила да извърши чудото. Тя загубила и двете си очи и ослепяла, да научи Виетнамската епископска конференция да знае, че са били слепи. Епископската конференция на Виетнам обаче все още отказва да признае, че са слепи. Въпреки, Господ каза им 9:41 Исус им каза: ако бяхте слепи, нямаше да имате грях, но сега говорите. Ние сме яки, тогава греховете ви остават.
Но конференцията на епископите на Виетнам все още казва, че е светло, така че Господ Исус се смили над него, Господарят все още страда, все още търпеливо продължаваше да върши чудеса, статуята на Господаря на милостта загуби лявото си око в църквата Анхай, Какейчуа, Ничкиел дистрикт, Кантоики. Надявам се да накарам епископите на Виетнам да разберат, че съм сляп. Но изглежда, че Виетнамската епископска конференция определено няма да признае, че е сляпа. Така, в идващото голямо предупреждение, много от вас ще трябва да докладват на Господ. Всички, молете се за църковната власт. И сега всички знаят защо майката и Исус трябваше да направят толкова много чудеса. Майката и Исус загубиха очите си. Така че миряните по света, то днес, ако все още не сте се покорили на Бог да се оттеглите от Ватикана, чуйте какво е казал Бог преди 1000 години, казвайки, 4 и чух глас от небето, който казваше: "О, народе мой, излезте от него. Заговаряш се за нейното беззаконие и навличаш върху нея бедствия." И да видим, отворете широко очи и вижте как Папа Франциск даде пример, взе гей знамето като кръст и го окачи на врата си като кръст. И научи църквата да прави същото, тъй като сме виждали кардинал-епископ в Римската курия да носи гей кръст. Също така открито доведе злия Бог Пачамама в Светия престол, за да унижи Господаря. Затова питам всички, Бог все още ли е в църквата? Папа Франциск е папата на дявола, който подготвя световната религиозна църква за псевдохристиянския Обама. И все пак епископската конференция на Виетнам все още се подчиняваше на Папа Франциск, все още се молим за волята на папата. Тези, които отидат на литургия след 21 юни 2017, когато е празникът на дявола, ще бъдат изпратени в ада с звяра. Мога ли да попитам конференцията на епископите на Виетнам? Отиваш ли в ада? Папа и кардинал-епископ носят гей кръстове. Халът Пачамама. Виетнамската епископска конференция позволи на Исус да медитира в роба от маниока в пасторалния център в Сайгон. Архиепископ Джозеф Нгуен-Чилин отиде да отпразнува рождения ден на Буда. Същността на католическата църква е да евангелизира всички нации, но сега епископската конференция на Виетнам седи у дома и кани монаси да им проповядват и да се подготвят за глобална религия, дали се поклонят на гей знамето, което Папа Франциск подкрепя. Такава е реалността на католическата църква в последните времена, в които греховете на протестантите са допринесли за тази трагедия, и само в това крайно време, но в историята католическата църква е проповядвала на всички нации и е произвела много светии за Бога. Но истинската Божия католическа църква е страдащата църква, с която Бог и Божията майка все още живеят във Виетнам, и живейте живот, угоден на Бога. И Марио Джозеф и умът се превърна в католик, е най-великият знак за последните времена, който Бог милостиво е дал на човечеството. Моля, обърнете внимание, за да се научите и се молете, за да осъзнаете грешката и да се покаете отново. Тъй като вероизповеданията за майката, на които католическата църква се подчинява, провъзгласени от Бог, Евангелието и разколническите секти не вярват, че това не е в Библията, но истината е, че Бог учи в Библията, както Дева Мария учи, когато се появи в Амстердам, Холандия, казвайки: "Кажете на теолозите, че неща за това вероизповедание могат да бъдат намерени в книги. Аз не нося нови учения. Сега нося стари идеи." 4 април 1954. Но те не разбират Библията, трябва да отречат тези вярвания. Но тези вярвания са ясно преподавани от Бог в ислямския Коран. Така разбрахме, Бог даде Корана, за да обърне мюсюлманите към католицизма. И нека православните, добри новини, и братът се върнал към католицизма. В същото време цялото човечество да се върне към католическата църква, която е църквата на Исус, основана на основата на 12-те апостоли. Моля всички да прочетат Корана, когато Марио Джозеф се превърна в католически духовник. Слава на Господ Исус Христос! Слава Богу! Част 6. Послание на Исус и Мария. Дадено на църквата чрез пророк Мария. Благодарение на роба на любовта Мария Петро Джун Фън Ван Ван, публикуван по нареждане на майката Мария Кралица. Пълна власт на небето и земята. Съобщение номер 1 за деня 20 февруари 2020. Хей, дъще!
Вашата 2020 ще бъде война, цунами, гладуване, отравяне на въздуха и вода. Имаше епидемия през влажния дъждовен сезон, която уби и унищожи много хора, болестта се разпространява навсякъде. Ако животът ви не е подготвен психически, вие ще отидете в пропастта на ада поради студено безразличие. Кажете на близките си и на тези, които искат да чуят от мен, покрийте се сега или няма да можете, защото няма повече време. Дъще моя, сърцето ми е разбито. Сърцето на човека е корав, въпреки че предупрежденията са се случвали от много години. Моето разбито сърце не може да спаси човечеството. Бог Отец дава на човечеството всякакви наказания. Наистина скърбя за човечеството, докато душите му са разкъсани и грабнати от Сатана. Разбито майчино сърце. Дълго време те чаках, но вече го няма. Сърцето на майката боли всеки път. Синът ми страда толкова, колкото майка му. Баща ти копне за всяка душа. Не знам кога Господ ще ви изпрати наказание, защото през 2020 ще има всякакви бедствия и аварии, тогава веднага ще дойде глобалното прочистване. Съобщение номер 2 дни 21 февруари 2020. Баща поздравява дъщеря си. Вашият земен край през тази година, тази 2020. Моля, помагайте ми непрекъснато да доведа много студени души, които не ме познават и тези, които ми се подиграват, не искам да загубя душа. Дъщерята на татко му помага да работи при него. Наградата за теб, небесното царство си заслужава, трябва да направиш повече жертви, да се откажеш от самоличността си, за да отидеш да работиш за царството, за да спасиш света за мен. Направи го, аз те избрах, дъще, това, което правиш, е да накараш мен, твоите свети родители, които страдат, да разбият сърцата си, защото майка ти обича всяка душа и плаче като дъжд на земята, време. Толкова съжалявам, че веднага слязох на земята, вие закоравихте сърцата на дивите зверове. И така, какво мислите, момчета, мога да чакам да се върнете при моята свята майка. Деца с упорити сърца, колко е болезнено за майката и бащата. Земята ви ще свърши един ден скоро, ще падне като Содом. Камък върху камък не остава и огън от небето те поежда. По свят, изпълнен с грях, те не знаят и какво правят. Небесният Отец вижда всичко и всичко е приготвено за вас. Презирате ли думите на баща ми? Той дълха твоят ден и час, да влезеш завинаги в огъня на ада с сатанинските им зверове. Върнете се, деца, върнете се в новите небеса и новата земя е вашето небе, завинаги и завинаги в небесното царство. Така че искам да донесете това съобщение до всички. Пригответе се бързо, спешно да се върнете при бащите си. Не си мислете, че в подземния свят се забавлявате, загробният живот вече няма да бъде, а просто огнена яма. Така че слушайте, разбирайте, не закоравявайте сърцата си, вие, коравосърдечни хора. Моята свята майка е постоянно, моят небесен баща те чака, каните да почукаш на вратата си, но ти няма да слушаш, а се връщаш. Пасторите в църквата не са факи за децата. Търгувам за децата си. Майчината дума. През тази 2021, през тази година е време на глобално прочистване на света, което знам колко болезнено е. Тъй като те обичам толкова много, сърцето ми боли всеки път, така че небесният баща вече не чака. Това ли е истинската майка, попитал пророкът? Вярно е, че твоята свята майка страда. Майка отговаря. Тя е майката на Исус от Назарет. Моят син беше разпнат, за да спаси греховете на света. Но да те молят да се върнеш при баща си и да напуснеш света е сатанинско зло, което те тегли заедно с несериозния лук, който обичаш. Душата ви принадлежи за кратко, но отказвате да мислите, сърцата ви оставят звяра да я изяде направо от този свят. Така че децата заслужават ли го? Много съжалявам за теб, твоят небесен баща вече не чака да те спаси, защото си чакал толкова много години и не си се променил много, но си се грешил много пъти. Времето и земята свършват през 2021. Бъдете постоянно с мен, с ангелите, Светият Дух е във вас, тласкайки ви да носите посланието навсякъде, за да чуят и да се покаят за греховете ви. Няма повече време, казах ти, твоята година, твоят свят вече го няма.
Не позволявайте на сърцето ви да кърви. Мили мои деца, аз съм майката Мария, Дева Мария, майката на твоята милост. Глупави мои деца, толкова много ме боли. Вашият небесен баща вече не е снисходителен. Отнесете това съобщение от моите свети баща и майка до всички и се върнете бързо. Бащата поздравява децата си. Съобщение 3 от 19 май 2020. Ето я, дъще, месите на вашите енории вече не ни принадлежат. Заради вашите отстъпнически деца не следват нашата воля. Ние вече не сме там, защото ме нарани, разби сърцата ни. Ще трябва да те накажа. Разбирате ли какво имам предвид и се променяте според учението ми, както беше в началото? Маси, причастие, приеми святото ми тяло, трябва да коленичите и го вземете до устните си. Но вие сте богохулствали като пророчество от Стария Завет на Даниил 7, 21, 22, 21 гледах, тогава рогът воюва със светиите и ги победи. 22 докато дойде старецът и се даде съдът на светиите на Всевишния, и дойде времето, когато светиите ще имат свое собствено царство. И дори пророчеството от Новия Завет се изпълни, Откровение 13 май 10, Пети му даде громогласността и богохулство, и му даде сила за 42 месеца. Шести отвори устата си да хули Бога, хулейки Неговото име и Неговата скиния, и вас, които сте на небесата. Седеми му позволи да води война срещу светиите и да ги победи, и са му дали власт над всички кланове, народи, езици и нации. Осени ще му се поклонят всички жители на земята, чието име не е записано от създанието на света в книгата на живота на закланото агне. 9. Който има уши да слуша. 10. Които трябва да отидат в затвора, да отидат в затвора, който ще умре от меч, ще умре от меч. Там е издръжливостта и верността на светиите. Цялата църква е съгрешила, няма вече свещеник, достоен да принася чисти жертви на триединните богове. Ето, децата ми ще бъдат наказани до дълбините на ада. Ето, моите синове и дъщери, и моите малки бебета. Вашето наказание ще дойде на вратата ви. Сега нашата литургия вече я няма. О, верни деца, които ме обичате! Вие сте у дома, събрани отново, за да се молите, казвате молитви многократно с молба за моята милост и молите броеницата, предложи милост на майка ми, за да може тя да ми прости и да отиде в Царството небесно с майка ти. Остават онези, които не слушат моите учения, ще бъдете наказани пред правосъдието на баща ми. Сега баща ми е много близо и много близо, вече не се променя както преди. Майка ми ви обича толкова много, че моля баща ми да остане, за да оправи душите ви, но не искате да се промените, просто продължете да преследвате света, така че сега ще понесете наказанието на вашия вечен адски огън. Хей, дъще! Баща беше онемял, баща вече не чака, огън пада от небето върху онези, които ме презират и не ме уважават, и ме клевети, неподчинение на моите учения, неподчинение на волята на баща ми. Близо до деня, много близо и много близо до баща ми, който изпраща наказание на земята, моя милост вече няма да приема вашите молби. Ако знаете, че литургия вече не е, този ден е настъпил. В началото на 2020, всяко място, където все още присъстваме, сега там вече няма нито един храм, въплътен от мен. Съжалявам онези, които избрах да призоват моя син, за да призове благочестивите деца да се молят непрестанно, за да върнат много души обратно при баща им, но времето изтече, пригответе се и пригответе святата си майка да ви заведе от дома с ангелите на небето, моето небесно царство завинаги. Хей, дъще, дай ми крила на ангели, за да пея хваление на твоето свято име. Отче, приемаш ли го хората да го четат? Пророк Мария му каза да помоли Бог. Дева Мария каза, давате ли го и на хората да го четат, за да видят колко още души могат да бъдат спасени. Няма време, момиче. Майката е майката на Исус. Скъпото ми дете претърпя мъчението да умре на кръста за вашите грехове, да те изкупи, но сега децата не са се върнали. Вашият небесен баща и вашата майка страдат много, плача много и плача много кръв от съжаление към теб.
Майка се появи навсякъде и молеше небесния баща да остане на време, за да спаси децата, но злото те тегли по светските удоволствия на широкия път и след това към вечния адски огън със своите сатанински орди, за да те измъчва. Колко е болезнена майката! Какво трябва да направя, за да накарам децата си да ме слушат? Сега вече няма време. Огън скоро ще слезе от небето. Децата ми, месата на моето скъпо дете вече я няма, че знаеш, че времето е дошло. Тъй като масите са се променили, духовенството, свещеници, епископ, архиепископ, отгоре надолу обърнати, от света и тъмно. Не е достоен за присъствието на моето скъпо дете и господарят беше изгонен от църквата, сега духовенството също презира любимото дете на майката, без да се подчинява на Божия закон. Всичко свърши, скъпа, и светът дойде към своя край, толкова е близо, скъпа. Светът, който презират безразличието, но един ден те ще плачат в огъня на ада, чистилище. О, много съжалявам, дъщеря ми. Праведният ден на Бог Отец е много строг, прав, ясно. Защото Бог е дал време, не както в дните на Ирод, Соломон, когато тя се оттегли, няма време, време е да прекусят Червено море. Когато дядо Коледа им даде време, те се подиграваха. Ядосан баща наказва безмилостно, такъв е и бащата на небето. Хей, дъще, здравей, мамо, казвам ви, прекарвате много време в молитва и скръб за вашите близки и за целия свят. Завършен на 19 май 2020. Майка очи, само ги носиш да четат, подиграват ми се, няма значение за тях, това е моята награда. Ето го, момиче. Масите вече не присъстват там на любимото дете на майката, защото прахът на святото тяло не е чист, и пасторите ми вече не се подчиняват на законите ми, и учението на баща ти е променено и нямаш благоговение да почиташ Бога на баща си. Сега просто смятате Бог като общ баща за нещо обичайно като кардиналите на другите църкви и равни един на друг. Бог знае всички неща, Бог знае всичко, което правят, и подготвят всичко за идването на световния Господар. Земята ще бъде изчистена от огън от небето. Сега вече няма време за светски дела. Всеки, който познава страха, трябва бързо да се покае за греховете си и да се върне при своя небесен баща и да го моли да прости греховете им, спаси душата си. О, деца на света! Не се инати повече! Върнете се, деца! Да затворим вратите, за да се молим много и много, не се фокусирайте върху храненето, постете и се унищожавайте, защото времето изтече, момчета, разбирате ли? Не искам да загубя децата си, сърцето ми е разбито, защото не ме слушаш, за толкова кратко време няма да имате време да се покаете. Деца, върнете се, нека да се върнем. Само през тази 2020. Бог бащата е ядосан, когато, кой ден, не може да знае, много години Бог ми даде време да те чакам. Деца, чуйте ме, не искам да загубя децата си, моля те. Не подценявай мама повече. Моля, нека много хора познаят сърцето на майка, която ви обича безкрайно. Здравей, мила дъщеря ми! Нито пък вярвате в новите книги, ново небе и нова земя, фалшиво уплътнение на кожуха, книга на истината, молитвена кампания. Книгата на истината не е от небесния баща. Трябва да постите и да се умъртвявате, пазете се чисти, откажете се от греховните удоволствия, лъжете се и плачете за греховете си, които са причинили на майка ви и баща ви толкова много мъка. Дори и така, но родителите не могат да изоставят децата си. Моля те да се върнеш, връщане към непрестанна молитва, молете се много. Защото греховете ви преливат като реки и планини. Деца мои, отделяте време да затворите вратата и да се молите на броеницата, почитайте милостта на моя възлюбен син Исус за прошка. Така че, моля, разпространете новината до всички, за да могат бързо да се върнат на време към милостта на Исус, единородният син на небето, който умря невинно, за да ви спаси. Умолявам те да ме изслушаш. Не се инати повече, не се инати повече. Блажени тези, които не виждат, но вярват в Божието Слово, и греховете ви ще бъдат простени. Деца, правете както ви е учила майка ми. Поздравявам моите любими деца. Съобщение номер 4 Дмитрий 2005-2020. Татко ми каза да напиша спешно съобщение.
Любимата дъщеря на татко, занесете посланието на моите свети баща и майка на вашия архиепископ. И тамошният архиепископ го публикува в енориите, малки енории за спешни новини, за да спасят душите на моите деца. Ако не следвате инструкциите на баща си, ще те изпратя в дълбините на ада завинаги. И трябва да го пуска отново и отново, така че малките ми деца да го чуват ясно, да спасят децата си и раздадени на епархиите за спешни изпълнения от епископи. Свещениците, които не правят както казвам, ще бъдат наказани с вечен ад. И след това го отпечатайте за всяко семейство. Всички, направете го възможно най-скоро. Поздравявам изгубените си деца. Пророк Мария обяви, че е завършил писането на 30 май 2020. Съобщение 5 от 31 май 2020. Ето го, момиче, вашето земно пречистване няма да се забави повече, защото небесният баща е много ядосан, тъй като децата човешки искат само да се убиват един друг, те се наслаждават, когато са били гладни и загинали. Небесният Отец не може да понесе гледката на човек, който добавя грях и сърцето на дявола. Гневът на Бог бащата е много ядосан. Разбирате и отидете да представите съобщението сега. Съобщение 6 от 6 януари 2020. Ето, моя любима дъщеря. Знаеш ли колко е болезнено сърцето на баща ми? Баща ми на небето ме смъмри, защото не можех да правя това, което исках. Обвинявахте, че не ми помогна. От очите на баща ми бликнаха сълзи. Скърби за децата и скърби за баща ми. Скърбя много, скърбя за децата си, които толкова много обичам, че не можех да ги доведа в къщата си. Но сега огънят на Бог Отец е на път да се излее върху земята, целият свят е пречистен, цялата земя свършва в края на света, пречиства овцете и козите и вие няма да слушате, но ще се обърнете наоколо, върни се. Моите свети баща и майка те обичат и плачат с кървави сълзи навсякъде. Лидерът на моята църква сега е лицемерен сатана, който направлява лодката на моята църква по грешен път, и кардиналите, архиепископ, епископ, свещеници, които са слепи, душите им са изядени от сатаната, следват лукса, парите, властта, положението. Ценят богатите, презират смирените и смирените. Избрахте и осветихте ръцете си, имайки право да правите жертви на Бог Отец, и сега смятате литургията за незначителна, според закона, който сте поели, за да почетете себе си. Моето място на почит не е вие, лицемери, да си облизвате устните, превъзнасям те, смирете се. И на моето благоговейно място не трябва да показвате пеене и танци. Облеклото трябва да е семпло, спретнато и дискретно. Покорявам те, теб и твоите отце, покрийте се за греховете си, молейки милостта на баща ми. Плачете и молете за прошка. Сега литургията на баща ми вече не се приема, за сега баща ми дойде. Деца, покайте се и не молете да се моля за милост с родителите си. Молете се с броеницата толкова много и колкото можете, за да бъдете спасени, а не във вечния огън на ада, татко е близо и много близо сега. Мои изгубени деца, пълни са грях, трябва ли да те моля за винаги? О, дъще моя, толкова съм тъжна. Татко е толкова тъжен, трябваше да умра невинна и болезнена смърт, за да ви спася, но вие ме гледате така отвисоко, деца. Баща поздравява малката си дъщеря, дъщерята Мария му казва, че обича баща си. Поздравявам изгубените си деца, пиша датата. Да, написах на 1 юни 2020. Занесете думите ми в дома на архиепископа, за да пуснете съобщението. Съобщенията на бащата, всеки, който не прави това, което той е заповядал, ще трябва да застане пред баща ми, който е на небето, който живее завинаги. Съобщение 7 от 23 юни 2020. Дъщеря, пиша тези редове за теб, за да ме научиш да ценя. Дъще, кажи и да й каже, не оскърбявай святото сърце на баща ми, мое мило дете. Тя проповядва човешките деца на майка си в нищото, огъня на чистилището, а да се мъчи кой я слуша. Не оскърбявай повече святото ми сърце. Не казвайте, че нашето тяло е храм на Бога, нито Сатана се осмелява да каже това. Не ме обиждайте повече, много ме боли. Не водете децата си по грешен път. Научете се да разбирате внимателно.
Ако някой я слуша, сатаната го притежава. Да не говорим и за тюлените, книга на истината, съобщение от небето. Сатана се преструва на мой баща, деца. Спрете да им казвате да ходят на литургия в края на деня, за да не се заговориш с него и да отидеш по дяволите. Развържете печата на свещената книга, която е определена за този последен час да бъде отворена, и стегляте се от града. Стой на страна. Бързи и умъртвени, изоставяйки всички светски планове, и винаги носете моята броеница около врата си и кръста на разпнатия Господ, който умря за вашите грехове. И се поклони и се моли. Да организираме у дома всеки ден, почасово, броеницата, молете се за милостта на Господ, моят любим син ще ви спаси. Деца, слушайте и направете същото. Деца, отворете сърцата и умовете си, не наранявайте скъпото ми сърце. Часът на небето дойде, мама плаче за децата си. Деца, слушайте инструкциите на майка си. Здравейте, деца, здравей, мамо, дъще. Исус, баща тук, дъщеря, казвам да. Спешно донесете на всички думата на вашия небесен баща да ви спаси. Покай се и се покай. Спешно, спешно, правете каквото е учила светата майка Дева Мария, за да спасите душите си. Да, не би да е късно, защото часът е дошъл. Денят на праведния баща дойде. Поздравявам те, чакам да се върнеш при мен скоро. Надявам се да се върнете при мен спешно. Съобщение 8 от 24 юни 2020. Мамо, здравей, дъще. Да. Ето го, момиче. Тази жена каза, че наказването на всяко място не е правилно. Не слушайте, трябва да се подготвите за идването на Господа, което е и краят на света, деца. Светът вече го няма, само огънят на чистилището яда. Няма хиляден, просто рай в рая през 2020. Тази жена бавно се увлече от добрата новина, защото не можеше да чете на езици, за да се излекува. Що се отнася до литургията, не повече, повярвайте ми. Молете се и се молете постоянно във вашето семейство. Отиваш в този храм, той те хваща, те дръпва оттам, не те пуска да се върнеш. Отбелязало го е в черната си книжка, ще вземе децата на всяка цена. Вече не мога да те спася. Толкова съм тъжен, вие не ме слушате. Майка също помоли своя небесен баща да дойде поскоро. Майка греши, моля, забави, толкова повече губиш. Казахте ли им, Госпожо? Достатъчно е достатъчно. Тъжна съм, толкова съм тъжна, че трябва да го кажа на дъщеря си. Мястото, където работи екзорцистът, не принадлежи на майката. Който отиде там, вярва, че ще загуби душата си. Мой син, знаеш ли какво да правиш, защото Бог уважава свободата, която Бог им е дал, но те не са мъдри. Просто погледнете църквата в Рим, където главата на църквата на Исус, моят син, вече седнал от Сатана, вие осъзнавате състоянието на църквата днес. Сега ви моля да се молите много, много, за да спасите души за мен с моята броеница. Ти непрестанно се молиш за милостта на моето най-свято дете, за да можеш да бъдеш спасен. Не забравяйте винаги да носите огърлицата на врата си с кръста, че Исус е умрял за вас. Мама те поздравява. Денят на идването на целия свят идва скоро. Няма оцелели, чуйте ме. Исус, баща тук, дъщеря. Казвам да. Причистването вече не може да бъде спряно. Настана часът, деца, чуйте думите на светата майка Дева Мария, която винаги ви обича. Разбрахте сърцето на майка ми, информирах много и много. Съобщение 9 от 29 юни 2020. Пророкът го обяви 244 там Бинч Стрейт, Филатър 1 там Фулър, област Худуч, град Хошимин, обявен от роба на Божията любов. Татко, кажи ми, дъще. Обявете на всички, че праведният ден на Бог Отец ще слезе на тази земя през август 2020. Във вашата земя. Деца мои, бъдете готови да побързате, спешно се молете непрекъснато точно сега. Вие се проснете, за да измолите баща си и да живеете в чистота, за да приемете светите си баща и майка, за да ви посрещнат у дома в деня на майка ви. Вярвай на думите на дъщеря ми, специалният пророк на баща ми е избрал. Не гледайте от високо бедната си дъщеря, която е богата на състрадание към човечеството,
чрез бащина дъщеря, нека се обадя, за да те спася. Тези, които вярно обичат баща си, бързат с цялото си сърце и душа да му принесат жертва, моли се татко. Вашите свети баща и майка ви приветстват на небето, в деня на правдата е денят на вашия съд. Греховете ти стигат до небето, но тъй като съм богат на състрадание към вас, но те моля, не приемам вашите грехове, но ви прощавам в този кратък момент, баща също изля милост, тогава го направи, не трябва да отиваш при огъня на чистилището, колко ще страдаш в адския огън. Глупавите деца на бащата, дъще, кажи спешно на баща и не бавете да загубите душа. Момичетата трябва да тренират сега. Казвам да. Тогава мама каза, че съм аз. Казах да. Майка очи, слушай баща си Исус, цар на твоята любов. Практикувайте веднага, щом всички знаят, за да подготвите душите си. Трябва постоянно да се покайвате, плачете за греховете си и не молете. Молете се всеки час, почасово, защото греховете ви стигат до небето. Деца, помислете отново, такова наказание за гордостта на първия ангел. Защото Исус, моят любим син, жертва, за да изкупите греховете си, така че ви се дава голяма индулгенция, спасете душите си на небето завинаги. Не можеш да опишеш колко щастливо е небесното царство. Изясних ви, за да разберете. Майката е майка съизкупителка, спаси ви в деня на възнесението на душата и тялото на небето, така че, нека го направим веднага, деца. Обичам глупавите си деца. Поздравявам моите глупави деца. Поздравявам дъщеря ми. Пиша много спешно, пиша на 29 юни 2020. Съветвам ви допълнително, момичетата трябва да напишат имената си, твоето свято име, адреса на който живея. Посланието, което ми даваше, че ти Исус сте слезли от небето при човечеството, за да спасите човечеството. Деца, чуйте ме, бъдете постоянни всеки час според сърцето си, те искат да се върнат при майка си. Деца, направете същото. Съобщение 10 от 7 февруари 2020. Тук пиша. Аз казах да. Това не е татко. Кой е това, скъпи татко? Това е мъж, който се представя за баща си, те са мазохисти. Те унижават баща си, говорят мръсни, гнусни, отвратителни, недостоен за баща. Това унижава бащата, който е такъв човек. Дъще, моля те, оправдай баща си. Страдам, трябва да се унижавам със света, който мрази, той унижава името на баща му, така че той трябва да претърпи загубата на човешки морал. Там видях сърцето ти да страда хиляди и вие пронизаха сърцето ти, дъще, моля те, оправдай баща си сега. Сега имам дъщеря, за да изчистя ума си за баща ми. Направи това за мен сега, татко бъди кротък. Дъщерята на татко е толкова умна, преди толкова много години, никой не знаеше, че баща му е получил сърдечния удар, който той е получил. Моля, извинете баща ми. Здравей, скъпи ми татко. Дъщеря, баща тук сине. Моля, извинете баща си. Винаги, когато вляза в контакт с някого, моята свята майка Дева Мария винаги е до мен, родителите са много тъжни, богохулството е срамно. Мама и татко тъжни вече много години. Сега направи това за мен, за да са по-малко тъжни родителите. Моля, уведомете целия свят, е духът на злото, който клевети, той унижи баща си, към бащинство, недостойно за църковното богослужение, и нека моите ученици ме гледат отвисоко и не се подчиняват на моите учения, и свещеници, които дават телата и кръвта си като другите деноминации, но са загубили достоинството да бъдат учители на моите деца. Тогава и свещениците са живели така. Да ще го направи веднага за татко. Толкова добре съм търпил преди. Защо не каза на никого? Никой не знае, но никой не му пука. Само си помислете, че татко е такъв човек. Срам за бащата, който няма характер да бъде баща. Така че, момичета, помагайте на татко, дъщеря. По-конкретно неговите произведения, нежността на Исус, Бог и аз, послание за милостива любов, Исус говори на една душа, истински живот в Бога. Вие откривате, разговаряха без светите си майка и баща с тях, не е баща, дъще. Дъщеря го направи сега. Мамо, дъще. Да,
Майка ли е? Майка си е майка, аз съм твоята милостива майка на Исус. Дъщеря, моля, изяснете, изчисти всичко това за мама. Те са просто езически дух, който умишлено се опитва да унищожи църквата, клевети милото ми дете. Така че направете това за мен сега, съжалявам, че е твърде късно, времето ти изтича. Но всеки иска да отстоява човешкото достоинство, нали? Само хората нямат човешки ум. Баща ти е смирен, тъй като той е син на бащата, но примерът на сина на бащата е лош. Свещениците на църквата също презират и вършат лоши неща, освен това поради злото, което разпространява, за да унищожи църквата, има промяна, че краят на света идва и много близо през тази 2020. Моля, помогнете на мама. Да. Здравей, мамо, дъще. Да, поздравявам те, мамо. Грижа се само за смирените, обеден. Не гледам на хората, които са в контакт с вълнение, смешното е демонично. Виждам я как се държи много добре. Всички са слепи и никой не знае. Ето го, момиче. Моля, извинете баща си. Злото на Сатана, той е безсърдечно, позволи и да напише унизителен баща, хулете ме, така че църквата ми да стане незначителна, главата на църквата, която пожелава жените по света, светски. Поради това учението на моите пастори е да приемам за нормално да имам контакт с противоположния пол и след това да стигна до момента, в който е лесно да загубя църквата си. Без инструкция, нищо не е отстъпник, за него Исус не струва, какъвто е той, такива сме и ние. Нормално е, там, това е. Дъщерята разбира ли какво има предвид баща й? Да, разбирам, татко. Така че, моля, информирайте целия свят за моето нещастие. Просто казвам, че всички тези мръсни неща са изсценирани от Сатана, за да може вашата църква да излезе така. Татко говори с всички, майка му винаги е с него. Виждате ли някоя част без майка? Без деца? Бележка от роба на любовта розово млеко, литературният гений на Мария Питър, от доста дълго време, от 1980 до днес, някои произведения се приписват на откровенията на Исус, но всъщност са сатанински произведения. Изсценирани, за да унижат Бог, това е сериозно обидно, трябва да се каже, кощунство, включително произведението «Една душа» от Света Тереза на детето Исус с пасажа «Карта с покана». Всемогъщият Бог, създаващ небето и земята, уреждащ вселената, вие и самата света Дева Мария, царица на небето, с уважение донесете добра новина, за да ви направи пощастливи, че Принц Исус е нашият най-голям син, крал на царете, господар на господарите, женен за мис Тереза, дъщеря на баба, която сега е кралица, могъща кралица, която управлява всички страни на Германия. Исус даде като буржуа, като бебето Исус, месианската смърт. Поради това кралицата е удостоена с тези две големи титли, Тереза на бебето Исус и лицето на светеца. Ние нямаме честа да ви поканим на сватбата, която беше тържествено отпразнувана на планината Кармил на 8 септември 1890. Този ден присъства само небесният двор, поне ви каним да присъствате. Процесията на булката, която ще бъде празнува се утре, денят на края на света, царят Исус слиза от небето с величие и светлина върху облаците, съдейки живите и мъртвите. Не искаме да казваме точна дата и час, но ви молим да бъдете подготвени и винаги наштрек. И други работи с думи като любовницата на бащата. Ще се оженя за теб с удоволствие и да, не. Но до сега Бог е оправдан близо до края на света. Съобщение 11 от 7 април 2020. Бащата учи децата, има послание. Да, ето ме, татко. Деца, покайте се непрекъснато, деца. Вече не може да се промени, деца. Не мога да забавя повече. Пречистването също е апокалипсисът, който ще ви пречисти. Студен си, ще те хвърлят в огъня, късно е да плачеш и плачеш. Молех те и те умолявах, знаеш ли колко ме боли? Студени деца, какво повече да кажа? Виждам, че изобщо не ви пука, глупави мои деца. Сърцето ми се къса, когато се държиш така с мен. Това е майка, дъщеря.
Да, госпожо. Моят син, вземете думите, че баща ви изпитва болка, оплаква се. Децата ви гледат ли ви така от високо? Баща ти, знаейки всичко на небето, вече не може да забави, защото ставаш все по-корав, студен, вече не уважаваш баща си, включително духовенството, пасторите, всички са изгубени. Майка каза, че литургия вече няма, сатаната е отишъл във всеки храм. Денят на праведния баща трябва да дойде. Моля ви да се събудите, моля ви да призовете Светия Дух да ви просвети. Оставете всички светски притежания, молете се час по час с моята броеница и милостта на моя възлюбен син и святата кръв на вашия баща Исус, пролета за спасение, изкупи децата. Включително човечеството по целия свят, който и да вика към мен многократно, аз спасявам всички вас. Винаги трябва да носите моята броеница и кръста на Господа, който изкупи вашите грехове. О деца, мамини глупави деца! Майка ми и святото ми сърце те чакат всеки ден, всеки час. Времето изтича, ако искате да се върнете при майка си, трябва да го направите спешно. Мама поздравява дъщеря ми. Съобщение 12 от 7 април 2020. Така уведоми дъщеря си. Да, дъщеря каза. Моля, напишете пояснение, историята на слепия свещеник, прочетете писмото, бащината доброта е от кой баща. Баща смъмли този автор. Пасторите са слепи, невежи и невежи, подиграват се на бащите си, на църквите си. Бащата, че трябва да се научим, за да постигнем целта, да станем дякони, да образоваме овцете, но вижте, че овцете нямат богословие, висше образование, но го признават. Подиграва се на смешните, неприлични, мръсни неща в душата, на които се учим, за да получим свети санове. От Ватикана много поколения по целия свят се покланят на какво? Преклонение пред безразборна жена, слепи овчари гният. Верните агнета са видели мръсотията, която богохулства техния небесен баща. Бащата си е бащата най-добрият, когато хулят в името на бащата. Но децата на баща му са глупави до край, от Ватикана надолу, омагюсан от злото. Главата му е тъмна и скучна, но той учи живота на бедни, глупави овце, без способност да учат, но сърцето му е светло, умът му е възвишен. Но това е краят на времето, но ако е време, трябва да се появи отново в йерархията отгоре до долу. От минало до настояще произведенията. Бащина доброта. Нежна любов Исус. В сърцето на Бог. Исус говори на една душа. Душа на светата богиня Тереза, бебето Исус. Истински живот в Бога. Любовницата на бащата. Бог и аз. Добри любовни съобщения и не от Бога, която беше изценирана от сатаната, за да обиди и похули бащата. Съобщение 13 от 7 май 2020. Тако. Ето я дъщеря ми, кажи ми всички произведения, които ти дадох, и кажи думите, които ти дадох да напишеш онзи ден. Моля, кажете ми ясно несправедливостта, която баща ми е търпил почти 1000. Кажи ми думите, които ми даде да напиша за тези произведения. Деца, моля, оправдайте ясно баща си. Радвам се, че правите това за мен, както и да казват такива заблудени автори, отваряли ли се изхода. Вие свещеници луди овчари погубихте душите си от зло. Майка му каза, че литургията вече не е, че той вече не присъства, но мъжете продължаваха да се перчат с устните си, сякаш на трибуните на хвалещата тълпа. Полудяваш и отиваш там, за да не се сговориш с него и да станеш закоравел и безчувствен. Татко каза, че неговият ден е дошъл. Стоиш вкъщи и се молиш всеки час за своето спасение, защо не ме слушаш? Вие, момчета, не искате ли да отидете в рая? Тогава ще видите накъде отивате. Колко време трябва да моля децата си? Вашите деца разбират ли какво имате предвид? Деца, бащата плаче. Плаче за моите глупави деца, това е думата на баща ми, която слезе от небето, за да ви спаси. Майко, тук дъще. Да. Вече не знам какво да кажа. Децата на света вече са хвърлени в огъня. Мама те обича, майка ми не е учила, че няма нищо трудно, но защо не познаваш страха от огън?
Дъще моя, твоят земен живот е на път да свърши, точно на време за деня на майката. Направете го, не е трудно, просто живейте чисто, молете се постоянно, постете и умъртвявайте, само за кратко. Колко Отец е много строг, грехът трябва да бъде наказан, не може да бъде простен. Бащата е много справедлив, но поради любовта на моите деца, искайки да те спася, те помолих. Децата също са безразлични и студени, така че не им показа нищо, не се страхуват от нищо. Тогава трябва да приемете наказанието си. Здравей, дъщеря ми! Да, поздравявам те, майко! 01H50, 5 юли 2020. Съобщение 14 от 7 юни 2020. В 03 че. Майка тук, дъщеря. Да, госпожо. Дъще моя, дойде краят на света, но моите деца просто мълчаха и не се промениха много, много малко. Мамо, има само един човек в офиса на архиепископа, който има спешно съобщение, ти изпращаш пророк там горе. Майко. Не са, майка каза. Мама не може да избира. Никой не е достоен да получи небесните думи на майка и нейното любимо дете, те не го заслужават. Но тогава, госпожо, те чуха. Скъпа, разбирам това, но заповедта на Бог баща и майка даде много ясно послание, умолявайки ви, защо се случва това. Истински, направих грешка, помолих да забавя, те станаха позакалени и закалени. Стигна се до този последен момент и те все още са безразлични, наистина не разбирам хората по света. Не се ли страхуват от адския огън? Отивате в храма си, всички сте контролирани от него. Изгубени деца, събудете се, деца мои. Съжалявам за вас, момчета. Повярвайте на посланието ми, карам пророците на моите деца да пишат думи от небето, за да ви спасят. Децата го правят сега, искам да спася децата си. Ето я дъщеря ми. Да, сър. Моля, кажете на всички, че децата ми знаят на какво ме научи вашата свята майка. Баща ми е много ядосан, отне 3 черни дни, за да се върне, но баща ми вече не приемаше. Обвинявам ви в неуважение към светата майка. И баща ти на небето ще бъде наказан до мястото на хиляда и до мястото на вечността. Съобщение 15 от 7 август 2020. Здравейте на всички деца! Посланието е, че татко ги предизвиква, вижте колко оплашени могат да се върнат. Но виждам, че нямат никакъв страх. Изпитанието на бащата да знае, че децата му са пълни с грехове, да брои децата, които се връщат при баща си. Тъй като искам да преброя децата си, този спешен тест за доверие през август 2020. Но сега знам колко много синът ми отказва да се върне, много малко, малцина. Невъзможно е Бог да знае кой е денят, месецът и годината. Татко е толкова тъжен, така че бащата и майката тестват децата, за да знаят статистиката за техните деца. Но деца, пригответе се, както са ви научили светите отци и майки. Бог Отец скоро ще падне. Майка тук дъще, казах, да, сега знам как са децата ми. Деца, искам винаги да подготвяте сърцата си, както преподавам, и то много скоро. Поздравявам децата си. Деца, слушайте ме, правете както съм ви научил. Що се отнася до литургията, моето любимо дете вече не присъства. Просто погледнете главата на църквата във Ватикана и ще разберете и научите и за тази част. Мама те поздравява. Съобщение 16 от 8 януари 2020. Исус страда за теб, неговата любаща дъщеря. Сине мой, моето време дойде, мили мои деца, чуйте ме. Не ходете в храма, деца, вече ме няма. Отивате там, сатаната е там, няма повече жертвоприношение на овце, само примеси, те са приложили всякакви неща и са направили заклиненията на боговете. Не ядеш мръсотията, после тя те отнася със себе си в ада. Децата са се калили, закалили. Деца мои, вие само се молете постоянно с благоговение за моята милост и молете бройницата с благоговение за вашата свята майка. Откажете се от всички фалшиви, временни светски удоволствия, които предлага, за да примани децата ми. Молете се непрестанно, деца, на Отца, делото на Отец ще се случи един ден скоро, много скоро.
Деца мои, овчари се грижат за моите деца, които са слепи и не виждат, откъде намирате брашното си. Сатана той ти предаде. Деца, как не виждате? Децата ми са слепи, извиках свидетеля от земята, той каза, имайте дарбата на разпознаване. Как се учите от ученията на баща ми в апокалиптичните писания от последните времена? Не разбирате, моля, разберете, моля, комуникирайте внимателно, приместният прах се е преместил от Сатана. Да бъде себе си, осъзнаваш ли? Спрете сега, молете се постоянно, постете и умъртвявайте, отречете се от всичко, винаги носете броеница на врата си и кръст на статуята на баща ви, който е бил разпнат, за да ви спаси. Правете го, глупави деца, и продължавайте, деца, не го вземайте при сърце. Деца, тъгувам за вас, искам да ви спася, направете го сега, дойде времето на баща ми, дойде неговото време. Аз съм Господ Исус Христос, Божият Син, присъствам вечно и не искам да те загубя. Обичам ви, деца, трябва да направя, за да се върнете от дома при мен. Деца, правете каквото казва баща ви. Небесният Отец вече не забавя, нека го направим веднага през останалите дни, кратките дни. Пиши, аз съм твой баща и дъщеря на Дева Мария, която те обичаше, все още се молеше да те спаси, приготви се сега, часът Господен дойде. Поздравявам моите глупави деца. Съобщение 17 от 10 септември 2020. Откровение на Бог Отец, изпратен от небето, за да учи децата на човечеството. Аз съм Божият баща, който те научи тук. О, деца, не забравяйте да се върнете, докато все още приемам молбите ви, че презирате своя Бог. Денят на наказанието наближи, ще се върнеш ли гневът ми, който презираш? Моят избран син обяви, за да те спаси, че го презираш. Вече сте видели места, Богът, когато презираш. Покай се бързо, извинете се бързо, аз съм бащата, аз съм царят на небето и земята, вселената, небето и земята, че трябва да говоря за вас. Ей тук, колко искрено се моля, нито могат да ги спасят. Да, поздравявам Бога, на който ни учиш. Малко момиче, избрах те за живота ти, никой не разбира колко, трудностите на детето ми. Искам да отида в религиозния орден, но не мога, които ми даваш многократно. Моля те се много. Исус учи. Поздравявам те, татко. Аз съм бащата на Исус, който винаги те обича. Обявете нещата, които съм написал за вас, говорете за този приют, за да не ходят там. Те не трябва да приготвят нищо, подслон на мястото на вашето семейство, където сърцата ви се обръщат към мен, в моето свято сърце и в полите на твоята свята майка. Деца, направете както в съобщението, което ви дадох във Виетнам, моля, направете същото. Деца, постоянно почитайте милостта на баща ми и се молете на броеницата в чест на вашата майка. Когато бащата се случи, вие сте готови. Деца, не слушайте съобщения, които не са от баща ви, чието деца са били измамени от тях. Децата отиват в приюта, вие сте в легловище, преследвани, децата трябва да бъдат вакцинирани, имплантиран чип, те ще ви насочат според собствената си воля, ако не го направиш, ще те застреля, тогава не можете да избягате, знаеш ли, че те контролира. Ще бъдете ли контролирани от него? Когато става въпрос за избори, това сваля вашия президент, защото сте били контролирани от него според волята му. Тогава вашата страна принадлежи към нея, включително онези, които се борят за власт. Както знаете, има Обама, има Китай, има антихристиянски имена, той владее света. Страната ви ще пострада много, казвам, че разбирате триковете им, момчета разбирате ли деца, не го слушайте как се прави на баща си, няма пророк на запад. Момчета разбирате ли децата изпълняват слушане на децата. Поздравявам моите глупави деца, поздравявам всички мои глупави деца. Аз съм майката Мария, която винаги те обича. Да, аз съм майка. Бебе, направи както баща ти Исус те учи. Направи го сега, за да не бъдат измамени от тях, използват трика да се представят за баща си и използват фалшиви думи, те използват, за да контролират децата, контролирайте децата, тогава ще страдате, както казах, а също и за вашите души, също принадлежат към него, децата го правят, не вярвай на нищо повече.
Вие просто се приготвяте, както в съобщението, което ви дадох. Деца, бъдете готови, идването на отца скоро. Здравейте, мои деца, те поздравявам те, мамо. Бог Отец заповяда на 10 септември 2020. Изчерпи. Съобщение 18 от 22 септември 2020. Пророкът го обяви за улица Тамбин 244, квартал 1, отделение Тамфо, област Худуч, HCM град. От слугините на нежната Божия любов, декларацията на Мария Петър за литературна сила. 22 септември 2020. Поздравявам те, татко! Това е баща ми Исус, баща за президента на САЩ да продължи да работи, децата не се притесняват, бащина сила, кой може да мине твоя Бог. Не мисли така, правиш ли зло и искащо да бъде твое. Трябва да сте гладни и жадни, когато трябва да живеете, което не е равно на смърт, бедствието, което донесох, за което казвате, че е майката на земята. Вие сте се покланили на зли богове, вашият Бог също ще падне, гнева ми, че не отворихте очите си и искаш още. Знаеш ли греха, който си извършил? Вие го накарахте да убие добрите хора, към които сте били небрежни. Твърдиш ли, че управляваш тази земя? Този свят твой ли е? Искаш ли да те накаже още повече? Гневът ни пада върху теб и все още искаш да превземеш света. Лежиш в дланта ми и не се страхуваш и се покае за престъпленията си. Високопоставените хора на земята са избрани от мен, за да ви науча да живеете в мир, сега светът е към края си. Лежиш в ръцете ми, на кого да дам да ме замести, за да поддържам света в мир, знаете ли? Никой не побеждава никого, разбираш ли? Не спорете и не се надявайте на нищо. Ще преклоните глави пред децата, които съм избрал, и нека дъщеря ми разпространи думата, така че всеки да се покае бързо и да не прави зло. Останал на тази земя, аз избрах хора да строят мирна страна, и ясно ли ти е вече, той ще продължи да ръководи изграждането на мира. Сложи край на тази война, избрахме някой, който да продължи да бъде президент на САЩ. Никой не може да премине моята воля, кандидатствате ли се на избори? Параноя, вашите заблуди да управлявате този свят. Вече знаете, че никой не може да ме подмине. Затова донесете тази дума на целия свят. Пиша името си, твоето свято име, където живея. Пиша повече, бащата избира, никой не може да убива за силата на бащата. Аз съм Дева Мария, която винаги те облича. Да, аз съм майка. Бебе, аз също нося тези думи и думите на вашия баща Исус на всички. Хората вече не си вземат правото да се убиват един друг, избран от небесния баща. Никой не може да устои, вашето земно господство, избран за президент на САЩ, продължава да води страната към мир, мирен, но те отказват да се установят, но продължават да воюват. Тогава Богът, който ще слезе на земята, няма да унищожи никой жив, още малко. Вие, антихристи, включително Обама, който стои зад Китай, на бащиния трон седи псевдохристос, застанете зад Китай, винаги иска да убие този, когото баща му е избрал, но кой може да победи силата на Господа? Никой не може да навреди, те ги убиха. Да ще направи го сега, така че хората вече да не спорят за спечелването на изборите или дори да искат да се избиват. Времето е много кратко, но не ви позволява да правите каквото искате, разбираш ли? Името на папата антихристиянин, след това всички ги повдигат, за да им дадат шанс да вървят за момчетата, които се опитват да свалят вашия президент, нека бъде глобалният хегемон, това е антихрист, мама така казва. Моля, разберете така, които стоят далеч от него, и трябва да стои далеч от този ватикански храм. Начертало е, за душите ви са него, е лицемер сатаната, попитайте отново, деца, къде изчезнаха ученията на баща ми, светът е към своя край, него боготворете повече, о деца. Съобщение 19 от 23 септември 2020. На 23 септември от 12 ч. 2020. Аз съм вашият баща Исус. Казвам, да. Бебе, донеси тези думи на баща ми от небето, за да те защитят. Избрах президента на Съединените щати да продължи служението ми, както съм избрал, и дадох за него живот.
който ми харесва, баща дава характер, силен, необикновена смелост, която той сам избра. Моля, бъдете сигурни, че ще живеете приятен живот за баща си. Всички вие се покланяте на Исус като цар над всички царе, баща ти винаги се грижи за теб. Отправяйте и се молете много на майка си, ще има мир в ръцете на баща ти, разберете волята на баща си и я изпълнете, децата правят същото. Ще победите плановете на злия Бог, който възнамерява да ви убие. Обичам моите глупави деца, дай ми го, поверете баща си. Здравейте на всички деца. Мамо, дъще, бебе, Отец Исус винаги се тревожи за теб, всички онези неща, които баща ми заповяда. Деца, благодаря ти баща, скъпото ми дете е богато на състрадание към теб. Слушайте, деца, и се върнете в небесното царство с баща си. Молете се постоянно, часът на Бог Отец е близо. Нови думи, които майка ми позволи да напиша, моля да ме уведомите, твоята свята майка винаги се грижи за теб, върни се при мама. Скоро ще стане, всичко е подредено в ръцете на моя любим син, Исус. Вашата свята майка очаква само да се молите и винаги да се молите много. Живейте чисто, обичайте се и си помагайте, за да се върнете на небето с майка си. Мамо, здравей, дъще! Здравейте, мили мои деца! Поздравявам те, мамо, нашата любима Дева Мария. Съобщение 20 от 26 март 2021. 14 ч. Баща Исус, тук пиша. Аз казах да. Момиченце, тако е тук сега. Моля те за спасението на закоравели мъже, грешното човечество, без да осъзнават, че са грешници. Така че никой няма благодата да се обърне. Кога се случи, трябва да останат там, където ги изгаря топлината, плачът не може да бъде спасен. Бог баща, който е справедлив, не може да прости на онези, които презират ученията на баща си, включително видовете, които сте избрали, осветени ръце, които бащата даде, и учението на светите баща и майка слиза от небето, които те презират, не им пука, считат се за талантливи. Всеки трябва да уважава. По човеко, когото си създал, които сега са змии, но заблуди малките деца на бащата. Вашият храм сега е храмът на сатаната. Радва се, подгони децата на баща си след себе си, боготвори го, вдигни го. Вашите души са заблудени, заблуден, водене на грешен начин на живот. Единство хора, с тях го, връщаш се на мястото им, връщаш се на тъмното място. Светът е към своя край. Нямате време да просите, момчета, разбирате ли, и светът вече го няма. Небесният Отец е ядосан. Светът вече го няма, светът вече го няма. Завинаги си просто вид, който вече не виждам. Момчета, разбирате ли? Дъщеря, моля, информирайте за спасяване на души, които искат да чуят и направят. И те ще имат благодата на обръщането, вижте колко души искат да ме последват. Аз казах да. Деца, чуйте посланието на баща си и майка си, Дева Мария помилуйте, децата изпълняват, искрени деца. Почасово, всеки час искрено моля. Татко, пази децата. Отец Исус поздравява моите глупави деца. Да, поздравяваме те, татко. Очави деца, вие сте обединени, децата сравняват бащите си с вида, които правят. О, слепци, отърваваш ли се от баща си? Хей, момиче, мамо ми позволи да напиша думите си. Майка е Дева Мария, син на майката на втория човек, слезе на земята като човек, търпи мъчения, умри за греховете си, да спаси децата. Деца, слушайте ме, които действат като посланието на моя син Исус към вас. Деца, направете го. Татко, Създател на небето и земята, който се е самонаправил, ще накаже децата. Ти презираш моя свят син, е Бог. Децата ще бъдат наказани. Бог Отец е справедлив, татко е ядосан на човечеството. Майка и Исус страдат, защото на децата ми изобщо не им пука. Човечеството само по себе си е гений, арогантен, без благодарност и без разпознаване чрез благодата на Святия Дух. Човечеството се радва на временния свят, на светските неща, на хората не им пука. Човечеството ще бъде изгорено завинаги от горещия мрак, невидим от Бог Отец, не е създал Вселената, за която човечеството е мечтало да живее в лукс. Няма повече, няма повече. Съвсем скорошен ден, деца.
Съвсем скорошен ден, деца мои. Умолявам те да не разбиваш сърцето ми и милите ми деца. Деца, просете непрестанно, всеки час деца. Не е трудно. Дневно почасово, деца от дома, твоето семейство се събра в Просия. Татко прости греховете ти. Знаеш ли, че греховете ти приливат като морето? Вие сравнявате с първия ангел, само един грях на гордост, което се наказва, тогава ще видиш греховете си. Децата на мама. Дадох всичко от себе си, за да спася децата си. Небесният Отец ви е ядосан. Промяната на собствената воля е тази на Сатана. Отгоре, деца отстъпници. Бащата не е единен. Вашият Бог не е равен на видовете, които са съставили. Бащата вече не присъства. Небесният Отец вижда през всичко, всяка мисъл, всичко, което правят. Татко вече е тук, татко вече е тук. Молете се от вашите семейства, вече няма време да се радваш на света. Молете децата си всеки час на час. Вие сте спасени, ако искаш да се прибереш с мен. Здравей, моя добра дъще. Моля, запишете датата. Аз казах да. Писах в 15:50 часа на 26 март 2021. Любимата дъщеря на мама, моля се непрестанно. Съобщение 21 от 4 април 2021. 21:30 че. Място за екзорсизъм. Хей, момиче. Аз казах да. Това място работи за злия култ на исляма. Не работи за родителите ти. Да. Работата на злата религия, скъпа, те са толкова дълбоко изгубени. Да. Не могат да разпознаят. О, болката на баща ми, децата на баща му вече са карани от тях. Татко трябва да дойде веднага. Все пак ходят където лежат. И още вече, заблуждава се, вече не е дете на баща. Което Сатана мисли, че е победил, но не наделя против волята на баща му, бащина сила. Но бащата им даде свобода и един ден те ще бъдат наказани, дуспа. Но хората отиват в мрака, за да горят. Бащата ги затваря, но ми е жал за тях. О, сине на баща ми! Влачиха се взаимно до мястото, където мислеха, че е бащата. Бащата извика, плачи. Синът му също го игнорира. Но те правят каквото си искат и бащата трябва да накаже сина си. О, опорити деца, какво трябва да направи бащата? Бащи деца, моят небесен баща чака децата да се върнат, но те не го слушат. Те слушат нечистия дух, на когото се кланят. Мамо, дъще. Аз казах да. Хей, дъще. Човечеството е майка и нейното любимо дете е с разбито сърце. Все още те чакам, но те го игнорират. О, деца, небесният Отец трябва да ви накаже като не е. Момчета, разбирате ли, вие ги приемате в сърцата си, децата стават безчувствени. Не обръщайте внимание на думите на вашите небесни майка и баща, които ви призовават, моля децата, дори не мислиш да го правиш. О, деца, трябва да бъдеш изпратен в мрака, където огънят те поглъща. Бог бащата се разгневи и наказа децата, майчино сърце боли. Исус имаше правото да страда и да умре, за да те спаси, но ти не го послуша. В края на това време светът е към своя край. Небесният Отец даде на моя възлюбен син да умре, за да можеш ти да бъдеш спасен, но не може да спаси децата. Исус страдай, защото си бил наказан. Наказанието на децата е на място от тъмнина, което гори знаете колко дълго. Това е дело на Бог Отец. Много съжалявам, деца мои, майка моли децата да бъдат послушни на думите на майка си. Деца от дома постоянно просят за пост и покаяние, просене на всеки час почасово, много майчини молитви и божествена милост. Исус е единственият Отец в небето. Направете го бързо, деца, небесният Отец да ти прости. Мили мои деца, татко вече е близо. Дъщери, моля, информирайте ги, за да ги спасите, те чуват и действат, за да ги спасят. Поздравявам дъщеря си. Да, поздравявам те, мамо. Исус е царят на любовта. Излъчване 4 април 2021. Божествен печат. Край. Привидението е идващият дух на истината, който ще въведе църквата в цялата истина и ще я разкрие на църквата. Това,
което предстои, е третото тайно пророчество от Фатима, но Ватиканът го е изрязал, без да го прави публично достояние. Лейди учи да публикува през 1960 и до ден днешен новата майка на Божията майка е род на любовта, като Мария Петър, която трябва да бъде обявена по заповед на майката на кралицата, която има пълна власт над небето и земята. Предстоящите неща са пропуснати, както следва. Голяма чума ще удари човечеството през това хилядолетие. Нито едно място в света няма да живее в мир. Сатана ще контролира тези на най-високата позиция, за да решава хода на нещата. COVID-епидемията се стовърва върху човечеството, за да предупреди човечеството да не обича и да се покланя на Бог, а да се осмелява да се покланя на дявола открито. Тоест Бог използва смъртта, за да напомни на хората, че душата е безсмъртна. Ще бъде наказан или възнаграден. Втори, Сатана ще успее да се докопа до най-високата позиция в църквата. Папа Бенедикт XVI се вслушваше в изкушението на Сатана да заплаши да подаде оставка, така че Франциск да стане папа на дявола, което се нарича Бог и се почита, дори седи в храма на Бог и твърди, че е Бог 5, когато бях с теб казах тези неща, не помните ли? 6. Знаете какво го държи сега, така че той ще се появи само в деня си. Бенедикт XVI трябва да подаде оставка, за да може да се издигне. 7. Наистина, мистерията на нечестието работи. Просто изчакайте този, който го държи, да бъде отхвърлен. 8. Тогава ще се появи нечестивият, когато Исус ще убие с дъха на устата си и ще унищожи със своя блясък, когато свети. Кора. И възкачването на Франциск до папата на дявола. Изпълнението на писанията, Откровение 13:11, вторият звяр. 11. И видях друг звяр да излиза от земята, има два рога като агне и говори като дракон. Този стих Бог ни учи, че Франциск е папата на дявола. Майката учи, той има два рога като агнешко, което е епископска шапка, и той говори като дракон, той хули Бог и той богохулства. Когато Бог не пита, Богородица не пита, но тича да пита психоаналитика, защото психоанализата е неговият Бог. Той даде интервю, когато го попитаха защо не в папския дворец, а в хана на Свети Мата. Той отговаря на богохулството последния начин: не мога да живея затворен живот. Имам нужда от нечие присъствие. Затова реших да го обясня така, реших да остана в хана на Света Марта, защото така ме посъветва психоаналитикът. Да не се налага да живея самотен живот не е добре за мен. А също и за спестяване на пари, иначе трябва да харча много пари за психоаналитици, а това не е добре. О, колко богохулство е това за Бога! То отрича всемогъщия Бог на любовта, така че прославя своя психоаналитик. Тогава е твърде глупаво да бъдеш глупав, тъй като разбира Библията по протестантски начин, се разбира в буквалния смисъл, но не разбирайте Библията в духовен смисъл. Тоест разбира според собствената си заблуда. Тогава каза, че Святият Дух ме просвети. Но не знаеше, че дяволът беше закрил очите му. Конклавът на кардиналите се превърна в дявола, направи го папа на дявола. То стана папата на Евангелието, така се казва. Вярата, че майката е съизкупител е абсурдна. Докато Светият Дух въздига и провъзгласява заслугите на Мария като съизкупител. Лука 2, 35, 34 и Симеон ги благослови и каза на майка си Мария: ето, твой дълг е да накараш мнозина да се гмурнат и да се надигнат в Израил и да направят знак на бунт. 35 и душата й, острието на меча. Ще прониже, за да се разкрие значението на много сърца. Защото страданието е като меч, пронизващ сърцето на майката, следователно скритите тайни на много хора трябва да бъдат разкрити. Това са хора, които нямат уважение към Бог, така че няма никакво уважение към майката, така че казват, че майката е грешница, така че не се е ангажирал да бъде длъжник на майката, която е негова съизкупителка. Много е страшно, защото Словото Господне е меч с две остриета, който прониза сърцето му. Хар 4:12, така че фиксира Божието Слово в свое собствено. 33 бащата и майката на Исус бяха изумени от казаното от Симеон за бебето. 34 Тогава Симеон благослови семейството и каза на Мария: Бог избра това дете, за да причини препъни и подбуда на мнозина в Израел. Това дете ще бъде знак от Бога, който много хора няма да приемат.
35, за да оставят идеите на много хора да бъдат изложени. И това, което се случва, ще ги натъжи много. Популярен превод на Евангелието. Дяволът го учи да коригира писанията много фино. Тоест, изрязва писанието отдолу и го поставя отгоре. Тоест, той се осмели да прекъсне думите на Святия Дух, за да принуди Святия Дух да говори според волята му. Реже се така, от 2,35-34 и Симеон ги благослови и каза на майка си Мария: ето, той е, който е предназначен да накара мнозина да се гмурнат и да се издигнат в Израил и да направи знамение, което предизвиква противопоставяне, така че смисълът на много сърца да може стани. Трябва да покаже 35 и душата и ще бъде пронизана от меч. Тоест иска да заблуди читателя, че Исус е този, който разкрива значението на много сърца. Не поради страдание като меч прониза сърцето на майката, така че тайните в сърцата на много хора трябва да бъдат разкрити. Така че иска да отрови протестантите и цялото човечество да умре в ада за него. Но Господ Исус ми каза заговора си. Информирах здравия кардинал, но тогава видях, че епископската конференция във Виетнам имаше смелостта да коригира Библията точно като Евангелието. Вие сте твърде луди, Боже мой, прости ни греховете. Трети, ще успее да подтикне учените и учените да създадат оръжия, за да унищожат човечеството само за няколко минути, а също така ще може да контролира могъщи хора, за да мобилизира хората и да ги мотивира. Произведете възможно най-много ядрени оръжия. Четвърти, Бог ще накаже хората по-сурово от катаклизма. Ще дойде краят на времето и краят на всички краища. Силните се унищожават с нисшите. Пети, ще дойде време на най-голямо изпитание в църквата. Кардиналите ще бъдат срещу кардинали, епископите ще бъдат срещу епископи. Ще контролира пасторите да вършат позорни неща в църквата. Шести, Сатана ще ходи в тъмнината на боговете. И в Рим ще има голяма промяна. Църквата ще бъде погълната от тъмнина и светът ще се тресе от страх. Седми, голяма война ще избухне в огън и дим ще падне от небето. Водата в океана ще стане млътна и вълните ще се издигнат толкова високо, че да удавят всички. Осми, милиони хора ще умират всеки час. Всеки, който оцелее, иска да умре. Накъдето и да погледнеш, виждаш само мъка, страдание и разруха във всяка страна. Девети, времето наближава, бездната се разширява. Добрите умират с нечестивите. Големите хора загинаха заедно с обикновените хора. Заедно с вярващите умира и духовенството. Владетелят умря с народа. Десети, смъртта е навсякъде поради грешките, извършени от лудите глупаци и кликите на сатаната. Те искат да управляват света. 11. Накрая оцелелите ще имат възможността да благословят Бог и да прославят името Му. Те ще ви боготворят. Та какво чудо, идващият дух на истината е Мария, която се яви във Фатима и по целия свят, за да учи и напътства църквата в цялата истина и да обяви на църквата какво предстои. Дева Мария е идващият дух на истината и е обявила на църквата какво предстои пандемията от COVID, а папа Франциск е папата на дявола и Трета световна война, както беше споменато по-горе. И докато светът се биеше, Бог изпрати спасителна топка. Тоест, метеорит падна на земята, причинявайки 3 дни тъмнина, за да служи край на всичко. Отказ от специално съобщение за папството на Исус даде на църквата на 8 февруари 1990. 23. Злото на дявола, което влезе в църквата, даде на дявола голяма победа, нещо, което той се опитваше да направи от дълго време. Злото на дявола, внесено в църквата, унищожава моята свята и чиста доктрина и това проникване беше извършено от самия папа. Това не беше направено от моите истински деца, нито от моите истински отправители, нито от мен, а от самите папи, различните папи, които го направиха. Самите папи. Този папа си сътрудничи с Сатана, за да се случи това, и Йоан Павел II подкрепи тази фалшива доктрина, която, въпреки това, което може да се случи, уврежда душите на нашите деца. Папите бяха тези, които подкрепяха Сатана, докато папите имаха задължението да се грижат и бдят над стадото и църквата. Папите бяха тези, които дадоха стадото и църквата на Сатана. Защото папите не искат да чуят предупрежденията на моята свята майка, нито моите предупреждения.
Майка ми им каза в Ласалта, но никой не обърна внимание на думите на майка ми, когато тя им каза да внимават за фалшиви свещеници, да внимават за сатанисти, които проникват в църквата, но никой не обърна внимание на тези предупреждения и тогава натръпниците започнаха да действат отвътре църквата, само защото папите и папските сътрудници бяха заспали, не я интересуваше, така че не беше готова да се справи с демона.